не са илюзии, нито пък фантазии. Тези неща са вече доказани. Освен това, те са разработени и стоят в основата на разработките и на оръжие, защото човек е малко агресивно същество. Той предимно нещата ги свежда до оръжие и до унищожаване. Но ние тук с господин Маринов ви показваме една много интересна постановка на методиката, която е дълбоко може да се каже дълбоко проникваща в човешката същност и която е интегрална. Продължаваме. Сега, приложението, понеже говорим за енергийно изследване на човек, то същото нещо може да се направи и при животните, където там не може да ги разпитаме какво ги боли и е много полезно. Търсили сме лекари за кучета, котки, даже има, може да е така чудно, но има котки и кучета с алергични, за което трябва съответно да се подбира храната още при купуването, да се подбере храната дали е за това животно, дали става или не. Така че има приложение в селското стопанство също за подбор на растенията, къде да се засадат това растение, почвата, какво изисква, за да бъде то добре да вирее това растение. Това се нарича биодинамично земеделие. Същото е пчелите, кошерите, къде да се поставят. Има доста растения и животни, които предпочитат да са на точката на Хартман, на пресечната точка. Примерно кучето застава на... Те са едната плюс едната има. Кучето отива на положителната, котката отива на отрицателната точка. Но във всички случаи, дали леглото ни ще бъде на положителна или отрицателна, т.е. при положителната организма получава малко енергия, при отрицателната отнема. Обаче ние смятаме, че и двете нарушават нормалния енергиен баланс и затова смятаме, че са вредни и така всъщност това показват и съответните заболявания. За да можем ние да неутрализираме това нещо, това е неутрализатора, който аз изработвам, иначе в повечето случаи са известни пирамиди и разни форми на пентаграми. Нека да го покажем на бюрото, този неутрализатор. Това е неутрализатор, който е с обхват... се използва за неутрализиране на подземни води, влиянието на подземни води, на геопатогенните аномалии, на Хартман, на електромагнитни излъчвания. Това е, което радиоактивност зависи, не е много силна, разбира се, но радиоактивност също и излъчвания има в някои от блоковете и трафопостите са вградени вътре. Също се поставят тези неутрализатори, за да спреме излъчването на апартаментите. Неутрализатор е изцяло метален, така ли? Изцяло е метален, да, тук са кодове и символи вътре. И фактически той защитава до 20 метра, от 5 до 20 метра. Неговото възможност и диаметър, радиуса на действие от 5 до 20 метра, но това зависи от, ако има подземна вода, ако тя е много бърза, много силна водата, то се свива неговото действие, стига до 5 метра. Иначе ако няма вода, до 20 метра, за да неутрализираме влиянието на Хартман. Хартман го има навсякъде. Има и другата мрежа Кюри, която е северо-исток, северо-запад, през 6 метра и най-лошо е, когато съвпаднат двете точки пресечни, както на Кюри, така и на Хартман. Тогава вече просто се знае, че човек, който спи на това място, ще бъде тежко болен. Тези неща са доказани и направени са много измервания. Сега последно беше в Кипър, беше руски специалисти, измерваха и доказаха предварително в кои места жилища, ако се спи. Защо влиянието е на леглото най-силно? Разбира се и на работното място. Ако попада тук точката на Хартман, не е приятно, но когато човек легне, той се отпуска, силите му отслабват защитните сили и тогава въздействието е много силно. Освен това, особено в корпуса, когато е тук горе, той както и да се извърта, се е в точката. Докато ако е в краката, все пак ги мести и не е толкова опасно. Ясно е, че, уважаеми зрители, ясно е, че радиестезията е интегрална наука. Тя е интегрална методология, която е изключително полезна. Аз смея да кажа, че радиестезията е изключително полезна за всеки един човек. И който я изучи и естествено владее нейната методика, той може да се предпази от много неща. Защото първо това, което видяхме тук, като диагностика, защото това е диагностика на човека,
на неговата жизнена среда, къде спи, къде работи. Освен това, радиоанестезията дава, тя работейки на биорезонансния и естествено на така нареченият енергиен двойник на същностите, тя дава изключително точна реакция, по която съдиме, ако сме запознати поне елементарно, кое е полезно за нас и кое е вредно. Ние можем да диагностицираме, нали така, господин Маринов, абсолютно всичко на полезност и вредност в нашия живот. Най-опасното, уважаеми зрители, днес е фактора околна среда. Ние живеем в една изключително агресивна и опасна околна среда. На всичкото отгоре вече опасни станаха и нашите храни. Това, което фактически гарантира живота ни. Аз моля господин Маринов да просветлим този проблем и какви възможности ни дава радиоанестезията. Аз работя с някои предприятия. Едно от предприятията вече работи около 10 на години в хранително-вкусовата промишленост. И там какво правим? Следиме входящите суровини. Качеството на входящите суровини. Изключително важно. След това направихме опаковките, цветовете, как да бъде името. Всичко това е енергетика, която... И след това складовете. Значи много от нещата се произвеждат добре, но след това влизат в склада, който енергетиката е друга и вече тя променя. Тя се импрегнира в тези продукти и те не се търсят. И след това имаме и контрол на изходящият продукт, крайния продукт. Имаше много проблеми с суровините, защото това е много съществено. Съответно, проверяваме и целият екип. И колектив се проверява за неговите вредни излъчвания. Дрехи, облекла, такива, които и крайният продукт е много хубав, тъй като и в момента имаме износ за Турция, за Израел и така и то на сладки меденки, няма да казваме фирмата, ако не трябва, но тези неща се търсят и в България са много вкусни. Фирмата си прогресира, дори искаха да строиме завод в Турция за тези неща. Всичко може и е желателно да се проверява. Дори името на хората има голямо значение. Някои от хората, които знаят, те си сменят имената, което не им върви в живота. Особено това си проличава при жените. Младите момичета, да кажем, много им върви, но след като се ожени, тя приема фамилията на съпруга си и започва, ако не е точната енергетика, да е много добра, трите имена да се впаднат и да е добра енергетиката, може да има провал. Отношението във фирмите, отношението на персонала към ръководителя, името на фирмата, логото на фирмата може да се измери с каква енергетика, цветовете, които се използват. В модата, да кажем, може да се този модел, дали е добър, какъв цвят да бъде, какви аксесуари, с феншуйките, които се занимават също да си проверяват в жилищата какви дрехи, какво нещо да поставят, за да промени нещата. Също може с всичко, храни, всичко може да се направи. Изобщо няма край, но единственото, което трябва да се знае, че е необходимо обучение и че този метод има много, много добри неща и най-доброто е, че може всеки да прави от разстояние диагностика по изпратени снимки, на роднините си да ги изследва, но всичко това зависи от състоянието на оператора. Той трябва да бъде балансиран, спокоен, да може да дава точни резултати и най-важното е, че трябва да са обучени хората, да се проверяват, да са сигурни в това, което измерват. Защото иначе има доста литература, но по това, което излиза, не може човек да се научи сам. Хората не могат да се ориентират. Те имат нужда от учител, особено по една такава дисциплина, която изобщо е пренебрегната за изучаване, което естествено не е случайно. Аз, уважаеми зрители, държа тук една част от разработките на господин Маринов. Това, което видяхме като инструментариум и част от методиката, включва и медицинска диагностика. Господин Маринов е разработил уникални таблици, чрез които и естествено при желание на хората той може да направи пълна диагностика за здравното състояние на човека, при това изключително точно, съкращавайки един куп неприятности, на който и да е.
защото човек, когато ходи в болница, той губи един куп време. Второто, което е губи просто той въпросът да бъде заблуден е много голям. Много голям. Да не говорим за отношения на лекари и те подобни проблеми, които ни съпътстват постоянно. Но една радиестезична диагностика по вашата система, господин Маринов, каква гаранция дава за точност първо? Ами аз смятам, че лично аз съм достигнал някъде до 90% точност. Нали, не можем никога да кажем 100%, но хубавото на методиката и на това, което правим е, че тук всички органи и системи ги преглеждам и фактически организма не го разделям отделно на парчета, както е в медицината. Значи, тук е всичко, цялостното влияние, включително има неща, както тези вредните излъчвания, които не се отчитат, токсичност в организма, алергиите, тези неща. Това е една съвкупност, която при един добър атлас може да се влезе подробно и в самия орган вътре да се намери мястото, където са тези Тоест методиката позволява интегрална диагностика, целокупна диагностика. От А до Я. Включително да се види дали в жилището има проблеми, защото ако тази вода, примерно откриеме подземна вода, че има информация за подземна вода в неговото тяло и в членовете на неговото семейство, значи ясно е, че това идва от жилището. Ако е само един човек дойде, то тогава не може да разделиме дали е от жилището или от работното място. Но ако е цялото семейство, вероятността да имат такива проблеми. Сега Хартман по принцип, ако двамата спът на спална, един от двамата е винаги над Хартман, защото спалните са малко по-горе от порядъка на 2 метра и затова там е въпрос на късмет. Кой? Да допълниме, освен че целокупна диагностика позволява методиката, тя позволява и конкретна диагностика за какво точно лекарство човек може, защото официалната медицина, уважаеми зрители, много ни е унифицирала. Тя ни разглежда като болтове и гайки едва ли не. Тоест, каквото помага на един, значи помага на всичките. Което при човека е много не така, нали? Тук има два метода, два начина за тестване на лекарствата. Един метод е когато се тества как действа това на цялото тяло, на цялата енергетика. А другото е когато, примерно, влеземе в даден орган, да кажем бъбреци. Влизаме на вибрацията на бъбреци и търсим вече лекарството върху бъбреците. Така че тук разграничаваме нещата и съответно виждаме каква е ползата и тя може да се проследява всеки ден, всеки час да се проследява. Нали, ако, да кажем, бъбреците са 40-50, като му дадем лекарството, то веднага започва да нараства и се доближава до стойността, която е 80. Нали. Това е, което може. Освен това, което другите не се прави, че, примерно, човек, ако взема 5 лекарства и ние ги проверяваме всичките едно по едно, че са перфектни, то когато ги поставим всичките заедно, може някой от тях да блокира действието на другото. Така. И тогава вече, ако е толкова съществено важно, да кажем за кръвно налягане, което спира действието, ние не може да го изхвърлиме това лекарство, но бихме могли да питаме колко часа след приема на другите, обикновено около 2 часа, тогава да пие това. И по този начин няма сблъсък на лекарства и няма повишаване на токсичността в организма и алергиите. Колко време ви отнеме на такава диагностика, заедно с назначаване на лекарства? В началото, когато започнахме, отнемаше около 2-3 часа, сега за около 1 час се справя. Искате да кажете, че за около 1 час вие можете да направите не само пълна диагностика, а и да назначите конкретното лечение с конкретния медикамент. Да, желателно е да има консултант лекар или хомеопат. Аз не отричам нито един метод, нито едно лекарство. Разбира се, имат си място и антибиотици и всички. Въпросът е да се тества и да е добре, да показва, че може да се ползва. Значи, това е. Аз забелязвам при вас, господин Маринов, че вие не отричате официалната медицина. Аз не отричам. За мен всички методи са добри, стига да има полза. Да, защото повечето от този бранш, хора, които се занимават с подобни неща,
са силно резервирани. Слава Богу, че при вас нещата, вие сте инженер. Ясно, Да, че аз сте съм представител инженер. на точните науки. Да, но има, оттам... примерно, когато нещата са изпуснати, така да си каже, има човека и с проблеми в белия дроб и вече енергетиката е много ниска, там няма време за хомеопатия или за нещо друго. Там трябва да се действа и с химия, но пък веднага на тази химия, която се дава, слагаме противодействие, някаква хомеопатия, която да изчисти черния дроб и организм. Тогава аз питам веднага, а как официалната медицина се отнася към вашата методология? Ами, за съжаление, няма търсене от страна на лекарите. Аз идвали са лекари така да се интересуват, но и джипита, но когато им кажа, че примерно един час трябва да се занимава с пациент, те просто ми кажат, че на 15-та минута пациентът трябва да е готов. Да. Сега, единственото, където намерих, сега миналата година водих един курс в Турция, той беше само за лекари. Значи там проявиха интерес, да, така проявиха интерес и работят. И сега евентуално там даже те ми се обаждат за чести консултации, нали, така. Добре, от гледна точка на потребата, нали, за тях пациента е бройка, ясно, но поне да проявиха интерес от професионална гледна точка, защото те лекуват и себе си, и семейството си, тогава биха могли да приложат тази методика, която да допълни техните знания и техната методология от официалната медицина. Такова нещо имаме ли? Ами, за съжаление не. За сега няма развитие в България и за това повечето хора се обръщат, идват при мен за обучение и да могат сами да се справят с нещата. Затова и официалната ни медицина, уважаеми зрители, се намира на това положение. Не парите решават въпроса. Парите са втора, трета и ента точка. Решава въпроса човекът, личност, който тежи на мястото си, защото такъв и в колиба да го вкараш, той може да реши въпрос, който е изключително важен. И обратното. Затова има една приказка, че този, който е готов да решава въпросите, търси начин да разрешава проблемите, а този, който е като съвременните ни, да не ги изреждам, търсят причини за оправдание. Ясно е тук, че онова, което в Германия е постигнато в лицето на института по времето на Третия райх, наречен АННРБ, АННРБ, уважаеми зрители, е интегрален институт, който е бил институт за техномагични науки и технологии. И много добре се е справил, защото именно АННРБ е дал на света технологии, които ние не сме още надживяли. А са минали почти колко? 70 години от тогава. И още едно допълнение към въпроса. Аз смея да кажа, че радиестезията като методика се използва и в шпионските централи. Да, в литературата се посочва, че Хитлер още е използвал за откриване на подводниците. Точно така и англичаните обратно. Да, и това е известно, че всички са използвали за откриване на обекти. Тук у нас, разбира се, и манярите са на такива. Също за търсене, археологията също използва. Сега в България не знам. Археолози има ли в България да ползват методиката? Има, да. Има, които я ползват, но в Македония наши групи ходеха с един радиестезист. В Гърция се използват. Там вече се търсят кухини и гробища. Нали? Това са така основни неща. По кухините, по стари гробища се откриват по този начин. Уважаеми зрители... Също, извинявам се, може да се проучва, нали, за полезни изкопаеми, за нефт. Ходиме в Македония за откриване на вода в долната част на Македония, южната, където тя е с температура около 70 градуса и се използва направо за оранжериите. На около 1200 метра са сондажите и там става само радиестезично откриването на вода. Значи македонската страна е приела? Много отдавна тя работят и всичките им, те затова и зеленчуците. Някоя институция търсила ли вие да и помогнете? Или да помогнете на хората? Казано на хората българи. Институция не. От фирми, частни лица, фирми. До сега 3 архитекти са ме търсили за първо още с терена, преди да се закупи терена и след това, ако се закупи, правиме къде точно минава водата, как да се направи
проекта, така че над водите да бъдат само санитарните помещения, гаража, а не да бъдат и помещенията, които са спалните и всекидневната. Но не е масово. Опитахме се в нашата строителна асоциация, обаче те казаха, че самия инвеститор не е заинтересован. Всеки, който си купи жилище, да му мисли. Да, точно така. Уважаеми зрители, понеже времето напредва, аз бързам да ви оповестя едно решение, което консолидирах с господин Маринов. Ние ще направим един интегрален видеокурс по радиестезия, защото искаме да помогнем на хората. Имайте предвид, че радиестезията наистина помага. Аз я използвам. Когато хода да си купувам най-елементарните продукти, от който и да е магазин, особено от борсите, мога да ви кажа, че ме гледат като извънземен. Изваждам махалото и си замервам много точно. Само един единствен път господин Маринов ме поканиха да я измера в един универмаг, т.е. универмаг, един магазин, който продава всичко, и ме помолиха защото на магазинерката, която се оказа и собственик на магазина, и беше много интересно това, което правя, за нея да й кажа това, което продава, полезно ли или е вредно. Над 80% от храните, които продаваше, естествено бяха вредни. Но в контекста на нещата да си дойда пак на думата. Уважаеми зрители, ако сте проследили моите предавания, винаги ще забележите, че с много решителна нота аз атакувам българската наука. Българската наука за мен е до голяма степен тинтири-минтири. Аз искам още един път да акцентирам. Беше време, когато в 80-те години започнахме да говорим за биополе и биорезонансни методи за диагностика и корекция. Знаете ли кои се нафърлиха първи срещу нас? Ще ви кажа. Учените. Първо, институтите на БАН. Уважаеми господа от БАН, много е лесно да се оплаквате, че нямате заплати. Аз искам да ви подкана да дойдете, да видите къде са отишли хората и ние българите. Ето, казах ви, господин Маринов представлява елитен световен методист и учен в областта на радиестезията. Специалист, уникат. Утре защо, като си замине човека след 20-30 години, когато, както се казва, 100 години след маймуните, на някой му свете, ма той е бил българин, ма той го бил открил. И както винаги, така и сега си губиме специалистите. У нас, по поприщата на науката, мога да кажа, че пъпля такава паплач, както и по поприщата на политиката. Нека един път завинаги да си нанесем корекция в бойните глави. Време е вече да си уважаваме потенциалите, с които разполагаме. Така че аз за това поканих господин Маринов, първо, да ви подскаже и да ви покаже, и второ, ние ще бъдем полезни с интегралния курс и благодаря на господин Манолов, че ми прие предложението да направим интегрален видеокурс по радиестезия, за да могат обикновените хора да ползват възможностите. Господин Маринов, много благодаря. Това не е първата. Също благодаря и всеки може да се научи да работи. Всеки може да се научи. Всеки може да се научи да работи. Ако няма мозъчни увреждания. Аз мисля, че тези спорщите увреждания са там, където нема местото, но както и да е, това си е моя мисъл. Уважаеми зрители, благодаря ви за вниманието. Това не е последната среща с господин Маринов. Ние ще ви поднасяме много интересни неща, защото виждате, че това наистина е жизнено важен въпрос-проблем. Довиждане до следващото предаване в вторник.